Живане по после вече, отворам дайте го тук, като сте риби на тръбата. Да, бе, да. Дай първо да напълним това сега. На 8 мм. Чем че снимаш? А? Волен си колега от излета. Има 20 на кила. 20 на кила. Лелей, навори го, наволеш. Еба си майката. Легай. Красиво. Дай си бързо е така с Иван. Айде, бързо, мира. Красиво. Не мога, бе, човек. Дай. Няма клипчето ви правя, няма снимка. Дай Рос тогава. Много 15 на повече. Еба си майката. Най-дребните избери. Снимай, аз ще... Няма какво снимам. Всички риби, по-малките ще бъдат пуснати на панчарел. Имаме си помпичка. 7. Имаме си всичко. 7 стара. Сега тук има 2. Айде, другия път пак.